която ще ви разкажа, се казва Пролет Курак. Освен мелодия, тази приказка има и думички. Така че ще слушаме думичките, ще слушаме мелодията, а вашата задача е... Какво се случило през пролетта в гората? Кой спял? Кой дошъл и го събудил? И накрая какво направили? Май някакъв танц изиграли. Но като чуем, трябва да отгадаме кой е този танц. Готови ли сте за слушане? Да! Хайде да се облегнем назад. А пък аз ще ви помогна с тези тук красоти, които съм приготвила. Така че гледайте, ще ви помогна и с това, което е на масата. Ще ви покажа, даже ще потанцуваме заедно с Пролетта и с Мечо.
Но сега искам да ви попитам, някои от думичките на тази песен ние знаем ли? Знаем ли някои от думичките? Да. Кои думички? Мечка. Кои думички знаем? Мечката. На мечката. Ама не точно на мечката. Искам да ми кажете думичките точно кои са. Кой охлюб, бе, пили? Къде е мърташ охлюб тук? Кои думички? Знаем някой от тях. Ето тези. Знаем ли ги? Да. Я ли сме ги? Можем ли да си помогнем с някой от музикалните инструменти, които ни е донесъл Мечо? С кои музикални? С дървените пръчки. С дървените пръчки. Защото те най-много подхождат на тези думички, които заедно можем да изпеем с Мечо. Чук-ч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 ук
Осмивка и да събуди Мечо. Аз ще свира с дървените пръчки, след това ще ви раздам и на вас. Нали виждате, че той много дървени пръчки е донесъл. Готови ли сме? И чук-чук, чук-чук, кой е тук, кой е тук? Чук-чук, чук-чук, кой е тук? Ето вече видях на кого ще дам музикални инструменти. Заповядай, заповядай. На момичетата съм приготвила други. Мечо е приготвил други изненади. Заповядай, заповядай. Заповядай, Боре. Ти да ще там заповядай. Можете сега да седнете момчета и момичета и да си сложите дървените пръчки отдолу под точката. След малко ще изпеем песни. Също, знаете ли какво? Я да пробваме първо с дървените пръчки. Може пък не можем да се справим. Направо на песента ще ни е трудно. Готови ли сме? Да. И чук-чук, чук-чук, кой е тук, кой е тук, чук-чук, кой е тук. Я сега да сложим дървените пръчки отдолу, а на другите думички, кои други думички сме учили? Стани, стани, стъркай очи. На тези думички, кои музикални инструменти можем да използваме? Кои са тези? Тези ли? Да, да. Как се казваха те? Чи-не-ли. Хайде да повторим заедно. Чи-не-ли. И можем да ги използваме, аз ви предлагам да ги използваме ето така. Само на думичката стани. Стани, стани, поразтъркай очи. Стани, стани, хич не дей се бави. Стани, стани, поразтъркай очи. Стани, стани и навън погледни. Съгласни ли сте с моето предложение? Да, да. А можем ли да използваме ето този музикален инструмент? Да. Той на коя геометрична фигура? На триангел. Той на триъгълник, затова казахме, че се нарича триангел. Предлагам ви отново на думичките. Стани, стани, поразтъркай очи. Съгласни ли сте? Да. Добре, но тук има и едно. Да го използваме? Да. На кои думички? На същите? Да. Добре. Щом сте съгласни. И аз сега да раздам аз тези музикални инструменти на момичетата. Заповядай, Елени. Заповядай. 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 Я това на тебе. И това на тебе. А на тебе ще ти дам дървени пръчки. Извинявай. Ето, заповядай. Може ли да пробваме сега тези думички стани, стани, заедно с чинелите, триангела и звънчето? Момчета, готови ли сте за пеене? Да. Дървените пръчки отдолу ги сложете с малко. Готови ли сме? Да. И стани, стани, поразтъркай очи. Стани, стани, хич не дей се бави. Стани, стани, поразтъркай очи. Стани, стани и навън погледни. Сега ще ми помогнете ли цялата песен да изпе, а на тези думички ще пеете и ще свирите. Ще се справим ли? Да. Я да пробваме. Сега е трябва да го пробваме. Кой бе, кой е така? Тук.
изваждаме инструментите. Първо си поемаме въздух. Усмивката да видя. Гърчетата приготвяме най-веселите, за да може да събудим Менчо от сън. Готови ли сме? Да. Гости при Мечо.
например? Защо? Как звучи музиката на тази тиха? Тиха. А, нежна, прилична. Каквато и самата? Пеперуда. А тази музика качва ли се нагоре, така както пеперудата да, лича с ръца? Да. Слиза ли надолу? Да. Ама, дали е точно пеперудата? Някой каза, че е пчелата. Вие някъде чухте ли да жужи пчеличката? Не. Ами, значи... Е пеперудата. Значи е пеперуда. Дошла пеперудата при Мечо и го попитала. Здравей, Мечо, май е дошла пролето. Охо, даже вече ходих на реката и се измих. Ами аз не съм ходила. Може ли да дойдеш с мен? И аз да си измия крилцата и очичките. Разбира се. Хайде да станем заедно сега. И с пеперудата. Ама трябва да приготвим тези красиви крила на пеперудите. И когато пеем нейната песничка, като отиваме да си измием крилцата и челцето, с какви гласове ще пеем? С тежки тромове, като баба Меца? Или с нежни гласчета? Нежни. Нежни, топли тонички. Добре. Я да пробваме сега. Как ще се получи? Танцуваме с... Леко само си отлепяме
дигаме краката от земята. Правим много нежни стъпки. Правим много нежни стъпки и леко се ето така се поплащаме, защото е най-нежният танц от на дамата и на кавалера. Готови ли сте? Довиждане. Довиждане. Мама, пошел. И...